Уважаеми дами и господа общински съветници, уважаеми кметове, уважаеми гости, имаме новина, имаме избран председател, за да не злоупотребявам с търпението. От общия брой на съветниците 37 на заседанието на Общинския съвет при разглеждането на точка 2 от дневния ред присъствали 37 общински съветници. За кандидатурата на господин Николай Златанов Димитров са гласували 30 човека, невалидни бюлетини 7. Въз основа на горните резултати комисията обявява за избран Николай Златанов Димитров за председател на Общинския съвет мандат 2015-2019 година. Всички ние да се ръководим преди всичко от интересите на жителите на община Казанлък. Благодаря.